Файла се казва разпределение на говоренето на министрите, вот на доверие, опорка. Да ви зачита какво ни чака, за да знаем. Значи, общата визия за говорене вниманието насочва към голямата картина, към колосалния напредък, който ни кабинета отлучи безпрецедентно за 4 месеца. Енергетиката е емблематичен сектор в това отношение и за това в предизборната си немощ, както каза това момченце там, вносителите са насочили своя вот на недоверие. Дебатът не е дали се затворят тецовете, колеги. Дебатът е дали България ще вземе 4,2 милиарда лева, на които той каза 1 милиард и 200. Хубаво е тези, които работят в тецовете, да знаят, че дебатът не е дали ще затварят тецовете. Те затварят тецовете. После Радев да знае какво да каже. Радев трябва да започне с очертаване на голямата картина в енергетиката. Министър. И да оборва всяка лъжа с конкретика и да използва думата лъжа свободно. Господин Радев, използвайте лъжа свободно. Този, дето е финансов министър Василев, пише в скобичка, ако успее от трибуна, ако не пред медиите в кулоарите. Значи, ако не успеете тук, излизате в кулоарите и казвате, внасяте спокойствие за цените на тока и бюджета и разбира се, посочите колосалния напредък, който кабинета навакса за 4 месеца. Министър Богданов трябва да знае какво да каже, Гвоздейков трябва да говори за Лукойл, Шалапатова трябва да прави паралели между природните ресурси и най-ценният ресурс човешкия капитал и разбира се Денков, който е секретарка на Делян Пеевски, трябва да обещае визионерски, т.е. да обобщи визионерски отвъд дребните предизборни кълби. И разбира се, Денков трябва да посочи колосалния напредък, който кабинета отключи безпрецедентно кратки срокове. 3 пъти има колосален в тия опорки, който го е писал колосален некадърник. И тъй като вие сте колосални титани и шушумиги, ви го оставям тук да се ориентирате като четете.